Знаете ли, хрумна ми, то не че ми хрумна, то направо се блъсна в очите едно такова очебийно нещо. Само преди 2-3 дена на официалния профил във Фейсбук на Кирил Петков се беше чушнало отдолу това украинското знаменце. Българският премьер-министър си слага украинско знаменце, българския. Непосредствено след, дайте да ви го покажа направо, непосредствено след, я да видим сега ще стане ли, надявам се да стане, след снежната топка, животворящата снежна топка, се оказа, че я да видим къде беше. А, ето го. Да, айде да го споделиме. Се оказа, че български министър-председател можел да си сложи българско знаме. Момент, пак да ви го покажа. Ето така, да се го видите ясничко. Едното е преди снежната топка, а другото е след снежната топка. Ами толкова страшни, ужасни и вредни и, как да кажа, нецивилизовани, убийствени и вредни за България и за българския национален интерес ли са някакви си снежни топки, с които ние се биехме като деца? Български министър-председател внезапно си спомни, че е български министър-председател, махна чуждото знаме и си сложи българското знаме. Може ли значи жено-балканска? Сега, ако някой каже, че аз може би ви показвам някакъв фотошоп, я да видя, мисля, че ще мога да ви покажа наистина в момента официалната страница на министър-председателя. Ще положа за това старание. И полагайки за това старание, направо споделям и ви показвам да видите, че в момента отдолу на профилчето, на картинката, на аватарчето, имаме българското знаме, което не е чак толкова лошо. На мен така ми се струва. Щом една топка кара човек да някакси да се освести и да разбере, че все пак е българин, може би не е толкова лошо и страшно, че на 3 март е получил едни такива отрезвяващи, нетравмиращи, как да кажа, стимули да разбере, че министър-председател все пак би трябвало да бъде.